Всяко едно обучение по хорово пеене го започваме с първия и най-важен урок за певческото дишане. Дишането при пеене е много здравословно и заради това казваме така, вие може и да не станете певци, нали? Никой все още не знае, но защо да не се научите да дишате както трябва? Така че дишането при пеене няма нищо общо с това. Нали? Някакво такова повърхностно ключично дишане се нарича, което на всичкото отгоре е основен стресов фактор. И това дишане може да ни създаде след време проблеми. Когато сме притеснени, дишаме горе. Ако дишаме горе при пеене, това не е окей. То напросто не се получава. Така че при пеенето дишаме с корема, дишаме от диафрагмата и, както понякога казваме, дишаме и с гърба. Първият урок на 5 октомври ще бъде именно за дишането, защото държа да знаете едно. Дишането е живот и ако можете да използвате правилно коремните си мускули, мускулите на диафрагмата, за да се научите не само да пеете, вие ще се научите и да живеете по-добре. 5 октомври.